И ние също сме си на пост в почивните дни. През месец май ни събират доста официални почивни дни. Какво обаче възнаграждение ще получим, ако се налага да работим през тези дни? Биляна Борисова ще намери сега отговорите на този въпрос. Биляна, здравей! Здравейте, да, точно така. Месец май е изпълнен с много празнични дни. Великден, 24 май, празнични и неработни за някои, но какво трябва да знаят хората, които попадат и са на работните си места? Към Димитър Петров, директор на инспекцията по труда в Монтана. Здравейте. Аз се радвам, че мога да дам някои разяснения, които биха били полезни на хората. Обикновено, когато се зададат празници, особено когато са повече, както сега, имаме доста въпроси и случая. Великденските празници, които са по презумпция 4 от петък до понеделник, се падат от 3 до 6 май. По-особеното случая, че на 6 май се пада и Гергьовден, който също е официален празник. Така че бих обърнал внимание, че в Кодекса на труда е записано, че когато един празник е в събота и неделя се пада, той се компенсира с почивен ден в първия работен ден след събота и неделя. Това обаче означава, че 6 май, Гергьовден, който се пада върху великденски празник, не се компенсира с неработен ден, което често питат хората, защото в Кодекса на труда изрично е записано, че ако се пада в събота или неделя, в случая не е в събота или неделя, в понеделник, така че, за съжаление, първият работен ден след празниците е вторник, 7 май. Особеното, което се пита освен организацията на работа, това е и заплащането на труда в тези почивни празнични дни. Така че, значи, бих искал да разясня, че има два режима на работа, които работодателите въвеждат в своите работни места. Единият е подневно отчитане на работата, другият е сумирано отчитане на работата. Когато отчитането на работа е подневно, там работното време на хората е фиксирано 8 часа на ден с два почивни дни и тогава всеки един празничен ден се явява за тези хора и извънреден труд. Всеки извънреден труд се заплаща с 100% увеличение, когато е в такъв ден. Тоест надницата е с 100% отгоре, но след като е и работа на официален празник, в друг текст на Кодекса на труда е записано, че официалните празници също се заплащат двойно, така че увеличената веднъж надница двойно се увеличава още два пъти, така че надница става четворна за работещите на подневно отчитане на работното време. Когато обаче отчитането е сумирано, тогава се работи по график, графика предварително е изготвен и всеки един ден може да е работен за конкретния работник, тогава работата на официалните празници не е извънреден труд, но съгласно текста, че е работа на официален празник, се увеличава с 100% надницата, т.е. само двойно се заплаща тогава. Да повторя, когато е подневно отчитане четворно, когато е сумирано двойно заплаща на тези дни. А има ли разлика, ако работодателя ни каже работи на празника, пък после ще ти дам компенсация няколко дни, значи, и не ни заплати? Не се компенсира с почивни дни, само с заплащане, изрично е записано в Кодекса на труда, извънредния труд или труда на официални празници, за които говорих до сега, се компенсира с заплащане. Казахте, работодателя ни каже. Това исках да обърна внимание, че той не може просто да ни каже, ами трябва да има документ за това нещо. Когато е подневно отчитане на работното време, тогава задължително трябва да бъде пусната заповед за работа в тези празнични дни, която заповед е писмена и трябва да бъде стигнала до работника най-малко 24 часа преди полагането на труда. Когато е сумирано отчитане на работното време, вече казах, че има изготвен график предварително, който също е в писмена форма и утвърден от работодателя и от него е ясно как трябва да работят работниците. Какви съвети бихте дали на всички, които ще работят на празничните дни през месец май и въобще? Да, първо, това, което току-що казах, да имат писмен документ, от който да е видно, че ще работят и са работили на празничните и почивните дни. Второ, ако смятат, че са ощетени или ще бъдат ощетени, могат да потърсят нас, инспекцията по труда, за консултация, за съвет или ако вече са
положили труда, който не им е заплатен според тях както трябва, могат да подадат сигнал или жалба, за което ние задължително ще извършим проверка, ще им отговорим и ако има наистина нарушение на трудовото законодателство, ще предприемем мерки за елиминирането на това нарушение. Добре, благодаря ви. Дори да имате най-малкото съмнение, ако ви се налага да работите в тези празнични официални дни през месец май, може да потърсите инспекцията по труда за съвет или те пък съответно да направят проверка на вашия работодател. Много важна информация, Биляна, даваш на нашите зрители. Благодарим ти за това включване. А сега, уважаеми зрители, поставям финала на днешното издание на Твоя ден. 11 часа, не се очудвайте. И утре сме до 11 и в петък също. Празнично работно време и за нас, макар и да сме на пост, леко съкратено предаване. Очакваме ви утре точно в 9 до 11 да бъдете отново в нашата компания. Сега останете с програмата на Нова Нюс.